Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Започва тържествената церемония по сключването на граждански брак. Моля гостите, заповядайте, може с чашите да дойдете. Не се притеснявайте, времето е чудесно. Очаква ни наистина една много емоционална церемония, на която всички вие ще бъдете свидетели. Дами и господа, днес всички вие присъствате на едно уникално тържество. Днес всички ние ще станем свидетели на празника, щастието и радостта на едно очарователно семейство. Надявам се, сте готови да посрещнем най-важните действащи лица, които ще дойдат след малко тук. Позволявам си едно изключение. Лично аз ще направя няколко крачки напред и ще чуя вашите аплодисменти, защото ще посрещнем един от най-важните участници в днешната сватбена церемония. Дами и господа, купчето Макс! Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. Yeah. Ето, той знае къде да тръгне. Ела тук, приятелю. Наистина казват, че кучето е най-верният приятел и аз съм сигурен, че Макс ще бъде много верен приятел на семейството, което ще се създаде след малко. Да чуя вашите аплодисменти за Макс! Сега не ни остава нищо друго, след като направихме тази малка загрявка, да чуя вашите аплодисменти за трима от най-добрите приятели на младоженеца, за така наречените шафери! Къде са аплодисментите? Заповядайте, момчета, ето тук. Разпределете се отстрани на тази пътека, с лице към мен. Малко така да направим разстояние, може и по-нататък да отидете точно така. Справихте се чудесно. Казали са хората, че кумовете са много важни в живота на всяко едно семейство. С много аплодисменти и много усмивки ще посрещнем самите кумове. Но ако има повече аплодисменти, ще бъде по-добре, сигурен съм. За кумовете са вашите аплодисменти сега. Те вече са на червения килим и аз го очаквам да дойда тук при мен, защото в този момент ще ви кажа стоп, разделете се и се обърнете с лице към гостите. Сега и вие ще се включите в аплодисменти, защото след малко тук всички ние трябва да посрещнем едно момче, което в продължение на няколко месеци се вълнуваше непрекъснато дали всичко ще бъде наред и дали всичко ще бъде така, както трябва на неговата сватба. До този момент аз всичко мисля, че е окей, но сега не ни остава нищо друго, освен с много аплодисменти да посрещнем самия младоженец, заедно със своите шаферки. Не остава до момента, в който те ще стъпят на червения килим и ще завалят вашите аплодисменти за тези чаровни момичета, които водят самия младоженец.
Благодаря ви, момичета. Оставете го до темата, вие застанете срещу шаферите. Не се притеснявайте. Ето едната, нека да дойде малко така, да направим една редичка, една колона. Готови сме, вълнуваш се, оправдано, разбираемо, защото сега ще дойде най-красивата булка. Момичето, което ще дойде тук заедно с нейния баща, който ще предаде ръката на своята дъщеря в ръката на нейния бъдещ съпруг. Мигът е много важен, много емоционален. Дали нейният баща ще иска да каже няколко думи на Сашо, ще разберем само след малко. Дами и господа, насочвам вашето внимание тук към централната алея, откъдето всеки момент ще дойде лимузината с Памела и нейния баща. Най-красивата булка вече е готова, заедно със своя баща, да дойде тук по червения килим при своя бъдещ съпруг. Последни приготовления за булката, преди да поеме пътя по червения килим. Няколко крачки делят от мига, в който тя ще поеме ръката на своя съпруг. Ето я, Памела и нейния баща. Това е последната крачка. Знам, че бащите, които имат момичета, са много ревниви в момент като този, защото тяхното мило дете отива в ръцете на друг мъж. Дали той ще се грижи за нея така, както вие сте се грижили, не знам. Аз съм сигурен обаче, че Сашо ще предаде цялата си любов, цялата си топлина на тази чаровна Памела, за което ви благодаря, че създадохте нейния живот. Сега очакваме бащата на Памела да предаде ръката на своята дъщеря в ръката на нейния бъдещ съпруг. Благодаря ви и вие отивате при вашата съпруга. А кумовете и младоженците ви моля да се обърнете с лице към мен. Уважаеми младоженци, днес вие дойдохте тук водени от желанието си да създадете семейство. Вашето желание е силно, искрено и чисто. Днес, в този тържествен момент, вие ще се вречете във вечна вярност и преданост на жената към мъжа и на мъжа към жената. Стъпката, която правите в този момент, е отговорност. Първо, към вашите родители. Второ, към вашите кумове, близки, приятели и не на последно място отговорност пред нашата родина. За да бъде сключен гражданският ви брак, съгласно закона и обичая, необходимо е още веднъж да потвърдите този път устно вашето съгласие. Памела Тодорова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Александър Рохов? Вие, Александър Рохов, съгласни ли сте да сключите граждански брак с Памела Тодорова? Да. След като чухме вашето категорично съгласие, моля младоженците, а след тях кумовете, заповядайте да положите вашите подписи. Преди това обаче младоженеца ще вдигне вуала на своята бъдеща съпруга.
Уважаеми дами и господа, обявявам гражданския брак между Памела Тодорова Вече Рохова и Александър Христов Рохов за сключен, законен и действителен. От този момент родината ни порасна с още едно семейство. За вас, семейство Рохови, са тези аплодисменти. Уважаемо семейство Рохови, живейте в сговор от днес нататък, с равни права и равни задължения. Не забравяйте обаче да вградите в основите на вашето семейство обичта и прекрасните български традиции, които след време да предадете на вашето поколение, защото по този начин вие двамата ще създадете връзка между родители, деца и внуци. Желая ви много здраве и много щастие. Бъдете винаги заедно един до друг. След като потвърдихте вашето устно съгласие да създадете семейство и положихте вашите подписи, нека сега да закрепим вашия брачен съюз с символът на семейството – венчалните пръстени. Линията на пръстена няма начало и край. Затова ви желая от този момент вашите хубави моменти да бъдат свързани в една безкрайност. Не ни остава нищо друго, освен в този хладен, но много тържествен и празничен ден да вдигнем на здравица. И нека тази наздравица да бъде за вас и за вашият бъдещ съвместен живот. Сега е момента да обявя първата ви законна брачна целувка. Горчиво! След малко в небето над Велико Търново ще се понесат 100 балона в чест на вашия празник. Преди това обаче искам да поздравя вашите родители. Уважаеми родители, благодаря ви за това, че създадохте живота на вашата дъщеря и на вашият син. Днес те двамата свързват съдбите си в една. Вие сте тези, които от тук нататък и в хубави, и в трудни моменти ще бъдете до тях. Затова ви желая много здраве, много дълголетие и много внуци. Честит празник! Честит празник и на вас! Честит празник! Честит празник! Сега искам да помоля младоженците и кумовете да се обърнете с лице към вашите гости, защото в чест на вашата любов, на вашето семейство, вие двамата ще дадете простор на два бели гълъба. Двата гълъба, такива каквито сте вие, ще се понесат в небето и аз съм сигурен, че те ще отнесат далече, високо вашата любов, която ще бъде вечна. От днес нататък, двамата заедно. Моля балоните, гълъби и балони високо в небето, нека да летят сега!
Уважаемо семейство, това е първият ви семейен документ. По традиция ще го връча на булката с пожелание да го съхрани така, както ще съхрани и любовта си към нейния съпруг. Още веднъж ви поздравявам с вашия празник, бъдете щастливи и много деца. Заповядай! Честито! Вие, уважаеми кумове, днес сте свидетели на тяхната сватба. На вас ви желая от днес нататък да бъдете свидетели на още много хубави моменти в техния съвместен живот. Честит празник, дано да бъде така, честит празник и на кума. И сега знам, че очаквате всички вие момента, в който ще имате възможност да поздравите това чудесно семейство. Това ще стане вътре, преди да се настъпите в ресторанта, където ще бъде празничната вечеря. Казвам това, за да се подготвите с цветя или подаръци, това, което сте подготвили. Моля, младоженците, заповядайте след мен. Кумовете ще ги поздравят първи, след това родителите и останалите гости. Nice.